Има вкусове, които ни връщат у дома. Супата топчета е точно такава. Класика, която стопля душата. Но какво става, когато трябва да нахраниш цялата фамилия? Кой ще върти топчета цял ден? На помощ идва промо-пакета на хапка за супа топчета. Вадиш от фризера, изсипваш топчетата към зеленчуците, овкусяваш с подправките и след броени минути вечерята е готова. Без излишни усилия, просто божествен вкус. Сега идва ред и на по-пипкавата част. Време е за застройката. Жълтъци, кисело мляко и тайната съставка. Лъжичка оцет, плюс доза търпение. Подправяш със свеж магданоз и хапка по хапка гледаш как супата изчезва. Но добре, че имаме още няколко пакета топчета във фризера. Простичко, лесно и много вкусно. С продукти от любимия ти супермаркет Бурлекс.